Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Масово се разболяват зеленчуци и цветя и даже умират от вирусни заболявания. Появата на неблагоприятни условия за развитието на растенията, масовото нашествие на вредни насекоми, които са преносители на вирусни заболявания, в нашите градини зеленчуковите растения се поразяват най-вече от следните вирусни болести. Столбур. Болестта се появява през лятото. Болните растения изостават в развитието си, новият прираст се спънат. Листата се деформират, плодовете са твърди, негодни за консумация. Болестта се принася от цикатка. Не се принася от семената. Ларвите на насекомото презимуват в корените на плевелите. Масовия летеше през юни, заразява домати, пипер, патладжани, картофи. Бронзовост може да се появи по всяко време на вегетационния период. Късно нападнатите растения изглеждат привидно здрави, тъй като болестта се проявява по още нарастващите части. Признаци на бронзовост са младите листа се изкривяват в страни и надолу и се причупват в дръжките. Зелените плодове се прошарват и изглеждат пледожълти с бронзов оттенък. Вкусът дори и на нормално изглеждащите плодове е блудкав. Плодовете на болните растения се изпъстрят от влъбнати петна с воднисти тъкани, завяхват и окапват. Пренася се от смучещи насекоми, главно трипси. Вирусът на бронзовостта не се пренася с семената, нито остава в почвата. Обикновена тютюнева мозайка. Вредността й зависи от развитието на растенията до момента на заразяването. Колкото са по-млади растенията, толкова са по-големи вредите от болестта. Появяват се мозаични петна, младите листа се деформират, вирусът на обикновената мозайка е силно инфекциозен, предава се лесно с ръце и инструменти, запазва се по инфектираните парникови съоръжения. Заразата се засилва, когато в оранжерията се пушат цигари. Едностранчевото азотно торение спомага за по-силната проява на болестта, тъй като подсилва вируса. Вируса се пренася с семената. Стрик – ивичаста мозайка. Счита се за оранжерийно заболяване, което се появява в парниците, но при умерени температури на въздуха, без горещини и относително висока влажност на въздуха, се появява и в градината на открито по домати и петуни. По листата, стъблата и листните дръжки се образуват тъмно кафяви до черни ивици, върховете на растенията прегарят. Вируса се принася чрез семената и листните въшки. По плодовете се образуват твърди, хлътнали с неправилна форма петна. Цветовете, развити след заболяването, не дават плод. Колкото по-рано се появи болестта, толкова по-големи са вредите, тъй като растенията развиват слаба листна маса и не плододават. Болестта се проявява и в некроза, която започва от вегетационния връх и се развива надолу до загиване на цялото растение. Вирус на доматино жълто листо. Къдравост. От този вирус могат да се заразят основно домати, но могат да се заразят и фасул, пипер, тиква, петуния, тютюн. Разпространява се само от тютюневата белокрилка, не се предава чрез почвата или семената. Характеризира се с неравномерно отцветяване на листата. Част от цветовете опадат, плодовете стават малки, твърди или въобще не се образуват. Младото растение спира растежа, върхът на растението е недоразвит. Листата се сгръчкват вълнисто, появява се по краищата им жълта хлороза и върхово се завиват като спиралка, скъсява се разстоянието на стъблото между отделните листа. При по-възрастни растения долната част е здрава, а новите стъбла и листа са по-къси, хлоритични, спирално завити. При растенията в стадии на плододаване нови плодове не се образуват. Високата температура е подходяща за развитие на вируса. Вирусните заболявания не могат да се лекуват, но могат да се предотвратят. Унищожаване на растителните остатъци от болни растения и изгарянето им. Засяване на неинфектирани семена или обеззаразяването им с перхидрол. Използват се устойчиви сортове растения. Обеззаразяване на оранжериите с 1:20 формалин. Осигуряване условия за бързо и буйно развитие на растенията, комбинирано торение, поливане, обработка на почвата. Засаждане между пипера, домати, картофи и други чувствителни култури на репелентни растения. Босилик, чубрица, червено цикло, тагети, сциния и други. Провеждане на системна борба срещу насекомите носители на вирусите по растенията. Листно пръскане с разтвор на боракс, защото елементът бор нормализира синтеза на азот при растенията и ги защитава от вредители като листните въшки. Използваме инсектициди от корчица на прах срещу листни въшки трипс. При листно пръскане с кисело мляко или суроватка се образува тънък филтър върху листата, който възпрепятства проникването в листата на различни патогени. Разтвор на янтарна киселина за антистресово въздействие
вследствие и формиране на имунитет срещу болестите при растенията, има видеа в моя канал. Ако видеото ви е харесало, натиснете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!